Компрометираният участък на автомагистрала Марица е при 25-ти километър в района на Димитровградското село Ябълково. На пътното платно има дупка и изровен участък с дължина около 10 метра в посока за София. Постоянно се рови тази настилка, защото мрежата е нарушена и всъщност тя се рони и ако това не се вземе на временни мерки, се очаква да създава сериозни проблеми и дори да се получат и ПТП. За проблема на магистралата областният управител разбрал от местното пътно управление, където били получени сигнали от десетки шофьори. Този път е въведен 2015 година в експлоатация, но тъй като още първата година тръгнаха ремонтни работи по автомагистрала Марица, всички сигнали, които се подават от областно пътно, относно доклади по-скоро, които правят за компрометирани участъци с времето, в което се бави изпълнителя и не си оправя компрометираните участъци, с този срок се удължава гаранцията. Затова все още е в гаранция, но аз не знам, сигурно сте пътували по автомагистрала Марица и ще видите, че цялата магистрала е в кръпки. Да, казано кръпки или такива ремонтирани участъци. Ремонтите по магистралата започнаха още първата година след построяването й. За тези 5 години по нея имаше множество пропадания следствие на свлачища. И аз мога да така категорично да заявя, че магистрала автомагистрала Марица едва ли не вече е готова да се изгражда наново. Фирмата строител на пътя вече е уведомена за проблема, който в най-скоро време трябва да бъде отстранен.